И здравейте, приятели, здравейте в новото видео. Днеска ще играем Fortnite, но ще играем на чая мапа. Надявам се да наистина да се изкараме много добре, защото чая... може и този мап да играем в следващия видеоклип. Значи, мапа на чая е уникален. Искам всички да се абонирате за чая. Чая, уникални мапове, уникален е, хора. Искам всички да се абонирате за чая. Скоро планираме дори с него да снимаме, така че искам да лайкнете това видео и да се абонирате, ако искате да убедя чая да снимаме. Така. Сега без хилове, ако искаш, че взимай, обаче аз няма да взема хилове. Вземай това. И така, хора, както щеш. Така, да започваме. Чая мапа. Опа, трябва да се науча като хората да едитвам. Хора, погледнете го къде е яйцо. Ето го яйцето. Ама яйце, какво правиш, бе? What? Мале, мапа уникален, хора. Погледнете, това е на яйцето скина. А, не, къде е моят скин, бе? Нищо. Преди малко видяхте и моят скин и на яйцето. Кайце да заставаме на позиции. А не бе, къде отиваш там? Ела тук. Хора, да го много скопна, бе. Няма. Няма. Ива! Хора, погледнете го. Убия го! Той не знае откъде го бия. О, не, видя ма. Хора, той ма видя. Не. Ама играем още, не? О. Едитвам. Хора, както знаете, чай има най-хубавия ейм. Няма какво да говорим, чай има най-хубавия ейм. Вай! Почнахме, бе. Ай! Какво се случва тук? Мале, човек, кефилта мапа на чая, погледни, бе. Не. Да не почваме с лошото. Виждаш ли го мапа на чая, бе? Човек, това е уникален мапа. Взем някакъв хилвай са. Няма да се хилва. Човек, мапа е уникален. Мапа е брутален мапа на чая. Следващото видео, хора, ще играем другия му мап. Така както мисля. Да. Хора, погледнете каква реалистика, то е уникален то мап. Моля ви, пишете, тагвайте чай в коментарите да играем с него. Аз му влезнах, мисля, че онзи ден на стрима в Twitch, ако не се бъркам, не в YouTube, в Twitch. И той беше пак изумителен, играеше Fortnite, направо, не знам. Пишете в коментарите, ако играем срещу чая, с колко ще загубим. Минималното е с 100 на 0, а пък най-много... Човек. Хора, вижте какво правя. Не знам каква е тази стратегия. Надявам се. Имам меч. Той е много добър, хора. И да умее той. Няма какво. Това не е лицето, бе. О, носкоп! Ама не успях да го убия, иначе много скопна. Ела, бе. Айде бе, това не играем за... Виж сега, тук самата цел на видеото е... Знаеш какво? Самата цел е да покажем на хората мапа на чая. Погледнете... Кафяк мап. Не. Хора... Мапа на чая е толкова реалистичен як. Просто не знам да... Добре, яйце, значи виж сега какво ще направим. Искам да ме наби 100. Добре, знаеш какво? Как? Аз ще играя само с едно оръжие. Аре, давай, само с едно оръжие играй в момента. Давай. Вай! Не,
Когато прецениш. Ай, почвай. Чакай. Не, какво направихме, хора? Аз съм голяма излагация. Не, вярно, че ми направи 25 кила, аз ще направи 2. 9 кила. О, Също. дай да се гоним, сега ще ме гониш. Нямам право да те удрям, с кирка само. Някаква големица всъщност. Няма, това е за друго видео сега. Мапа е тук да... Не, то ще взем да ме уби, бе. Не, аз бях унижен, хора, аз спирам с Fortnite. Аз бях унижен от Ицо. Спирам с Fortnite. Не е вярно. Това не е унижение. И колко прикинца. Знаеш какво? Имам ли право на импулски? Чай да си взема един граплер. Искаш. Ха-ха. Айна! Ице, я ме оцели. Ице, ела да ме оцелиш. Юпи! Имаме и вода да оцеля. Трябва, обаче ти нямаш. Дори не знам как ще изглежда интерфейс. Знам! Ти толкова е трудно. Я да видя къде ме е скина. Хора, погледнете просто всички да се абонират. Що имам помпа, бе? Хора, всички се абонирайте за чая. Чая заслужава много. Погледнете го, той е един от най-добрите в България. Така ли? Чук. Ей, сега ще чокна аз. Ей, сега ще видиш. Ела, чокло. Хора, просто с помпите съм убийствен. Сега не съм по-добър от чая, но с помпите съм. Погледнете. Какво се случва, бе? Не, аз ще взема да умра, бе. Добре, давай за мен. Не, бе, давай, бе. Хайде, бе, се по-сериозно. Сега тук не е да се сърдим, това е на чая мапа, бе, да няма да се сърдим тук. Чакай, че обърках посоките. Чакай, пред хората не трябва да се държа като... Това нон-скоп ли беше? Не само шотган. А пък хора, имаше едно ново оръжие на Battle Royale. Това не че е много ново. Обаче... така не е хубаво се върчиш. На Big Moon 22. Я да спомена скина. Хора, какво ще кажете за скиновете? Значи аз играя отскоро. Купи си пасчето. Кой скин да сложим? Искате ли малко да го подразнем? Ето ще сложа. Айде. Къде си, бе? Хората още се избират. Добре, избирай се скин. Знаеш колко ме е приятно тук, че готвя план за убийство. Не беше гомса. Хора, ако искате видео с чая, моля ви, оставете по едно лайк. Виждам 120 и няколко видеоклипа. 56 абонати. Какво се случва? И аз ли трябва да стана? Не, аз трябва да започна някакви по-хубави видеа. Примерно като Анди Студио, като Ванката. Охо, сплитвате ли? Какво каза? Не, бе! Какво направи, бе? Че къв скин взе, бе? Нюп. Так му казах и умрях, защото съм бот. Ей, къде се криш? 89. Няма се разбереме така. Чуваш ли? Искаш да работим заедно? Добре, изчаквам да се оправиш простотите.
Аре, че сега трябва да оценяваме. И сега свършва видеото и трябва да оценяваме мапа на чая сега. Сега не трябва никаква оценка да казваме. Хора, погледнете, какво е реалистично това? Не, това е брутално, хора. Хора, погледнете да ни имитират скиновете. Това е на ицето. А моя не знам, моя го бяха появили. Кам. Следващия път ще играем на този мап. Ти пък този мап ли? Да бе, после следващото видео е сега. Обаче искаме от хората малко подкрепа. Много малко абоначи сме. Още. Аде! Не е с лошото. Ма какво е? Без лошото. Чуле? Без лошото. С лошото. Какво каза? Добре, убивай. Не бе, давай бе. Айде бе. Добре, дай да те фунбоксна поне. Македонска кайма. Айде бе, Ице, моля се бе. Губиш времето и на мен и на хората. Хайде. Я да бе нещо. Айде ще ти се давам, айде ще ти се давам. Не ме се давай. Уем, ще ти се давам. Леле, колко съм слаб. Не мога да го оцеля. Не, колко съм... О. Не ми се давай. Не се давам. Яба. Добре. Окей. Крак! Не. Стигат ме толкова килчета. Уата! Хора, ако ще им вярвате, защото не знам дали ще видите на видеото. Ице, че колко кило имаш? 15. Уата, аз имам 35. Не кажу. Не те спахме да играе само с любимата помпичка. Нищо лошо не правя. Чакай, ма нападаш. Лицем, искам да ми направиш искам да накараш хората да се абонират, иначе помпата че е в главата. Значи абонирайте се за канала на Кико. Ако искам много лайкове да съберем, ако не съберем много лайкове, ще играем с Ицо, ще се направи YouTube канал. Айде. Чакай, Много. аз ще поставя лайко. Ако съберем 100 лайка... Да, 100. Еде. Поне 300, бе. 30. 300 лайка, Кико ще ме контролира на релоут или на бадъж. Да беше казал един лайк да събере. В следващото видео, хора, очаквайте да играем другия мап на чая и пак ще го оценяваме. Приятели, току-що времето изтече. Искам сега да... Чакай малко, бе. Така, приятели, нека да оценим от 1 до 10 мапа на чая сега. Така, аз давам 10 точки за мапа. Брутален мап. Ти колко даваш за мапа на чая? 10 от 10. Хора, разцъквайте мапа. Разцъквайте ги. И тагвайте чая в коментарите. Айде, чао от нас.